Готови ли сте да ги посрещате? Детска танцовна школа, детска китка при основно училище доктор Петър Берон, град Пловдив. Аплодисменти за тях. А това е детска школа Трепетника към Народно читалище Възродена Искра 2000. Школата е създадена през 2021 година, а през 2022 година част от съставите на читалището не се обучават над 60 деца на възраст от 4 до 12 години. Ръководител на школата е Ванеса Басанова. Аплодисменти за тях. Нека да поздравим нашите приятели от Народното читалище. Може ли да ни напръскате с розова вода? Да, точно. Благодарим ви! Супер. Благодаря ти. Народно читалище Огнец Паисий, село Горно Изворово. И за най-малките царици и рози. Тук след нас вървят и бъдещите царици и рози, сигурни съм. Огнец Паисий, гордо черковище, българските читалища в страната са една уникална структура, която съхранява и развива българския дух, култура, традиции и таланти. Народно читалище Люба и Каравелова в Бузлоград също ще имате възможност да минете. А всички те направиха тук земята толкова розова, защото ни подаряват маслодайната розова на сцена и листенцата от нея. Едно е сигурно, всички ще окажем на розово тази днес. Ето ги и тях, най-издатните му биланина.